Добро утро, часът е 5. Ние тръгваме за Плевен, след Плевен директно към Варна, защото ще посетим едно много хубаво място, но като дойде моята усмивчица и вече като тръгнем на пътя, ще се включим и да говорим двамата. За детските книжки. Книжки? Давай, да се ключиш. Къде ти е ключа? Ай. Много гадно, защото аз съм се забул, обичам да пътувам по чорапки и сега трябва да се качвам догоре. Но няма значение, хайде, след малко ще се включим. Пътуваме вече и сме близо до Плевен и ще ви кажа какво ни се случи. Пътуваме от Ябланица по магистралата и слизаме към Плевен, стария път, не минаваме догоре до колелото, докъдето продължиха магистралата и видях от лявата страна един джип, който е на аварийни с румънска регистрация и една сърничка, което беше в нашото платно в лявата лента. Умряла. На мен ми стана много жал, на нея ми стана много жал, тя плака, драми и такива неща и аз реших да се обадя на 112. Звъннах на 112, веднага след като видях сърната. Чак сега ми звънна някакъв мъж, който е сигурно от някакво районно, са предали сигнала, вече повече от 30-40 минути 100% са минали. Кажете къде точно е и аз му казвам от магистрала Хемус посока стария път за Варна, където слизаше през старото, не на новото колело, където започват завоите, долу има бензиностанция Shell. Джипа е посока нагоре, от Русе реално към магистрала Хемус. Явно джипа е блъснал сърната, обяснявам. Ма добре, ама то къде е сърната? Викам, сърната е в лявото платно. Ма то той... Май ще изпратя един човек, и ми затвори телефон. Това адекватна реакция ли от служителите на реда? Аз ли съм човек, който дава грешна информация? Аз ли съм човек, който ще подава такива важни за тях сигнали, според мен? Но сърната си е на пътното платно, а другия си е и той си е на пътното платно на аварийни посока магистралата. И двете неща пречат на движението. И то не според мен, а според много хора. Дали друг човек е подал сигнал, не знам. Ние отиваме да вземем на Добромира баба и дядо ѝ и отиваме към Варна, към ретро музея за соц автомобили и соц неща. Ретро музея съм го посещавал още като го отвориха. Собственика ми е много добър приятел и реших да закарам дядо и баба ѝ да видят до какъв перфекционизъм са изпипани всички детайли. Има някои чисто нови, има сапунчета, кибрити, машини за писане, колела, камиончета, автомобили, статуи, восъчни фигури. Всичко има в този ретро музей. Препоръчвам на всеки, който не е ходил, да отиде, който е запален реално за такива неща, защото то пък и младите трябва да се запознаят какви коли са карали нашите бащи, дядовци и така нататък. Хубаво е да се отиде, да се види. Ние ще направим няколко кадъра отвътре, ще ви кажем колко пари е входа, какво може да видите, но ви препоръчвам да отидете с очи да го видите. След малко ще се включим, когато и дядо и баба ѝ се качат в автомобила. Дядо е с уникално чувство за хумор. Надявам се да е в добро настроение. Епизод 15. Да. В гаража. Може да го изгледате. Снимахме с него още в началото. Аз бях изгорял тогава, аз бях като мумия. Мисля, че стана доста добър. Ако искате да видите и да изслушате неговите истории с автомобилите, може да отидете в подкаст Гаража и да гледате неговия епизод. Между другото не сме пили кафета, само тя пие едно кафе, аз пих едно късичко, но искам още едно, защото сутринта рано ние тук мълчим в джипа и трябва да се включим да сме някакви весели. Но набих един път и викам, трябва нещо да направим, да стане интересно. Има много заспали шофьори сутринта. Не ми дърпа още поне пред хората. Харесайте, коментирайте, надяваме се да ви са интересни тези епизоди. Благодаря ти. Да, така е. Да. Добро утро! Утро. Къде сте? Пред блока сме от половин час. Аз от един час съм долу и ме къде блока, викам да си ми направиш колата и сега да ми... Айде. Долу. Сериозно? Да. Айде. Той стана от 5 часа, чакат и мислиш, че лъже или не лъже?
хора, искам да ви кажа нещо. Уважавайте роднините си, близките хора, по-възрастните, комши, защото живота е кратък. Уважавайте се, изживявайте моментите си, ходете, обръщайте им внимание, чувайте ги от време на време. Бах ти камиона. Викам, ти нормален ли си? Блъскаш ли се? Да, представяш си. Някой важен момент 100% няма да бъде сниман. За жал. Не два? Вече не го направихме. Да, за сърничката. Не, За кое? за човека как спеш. Спряхме да си купуваме кафе и един човек спеше, тя слезе да купи. Вика, не мога. Викам, що не можеш? Човека спи. Викам, събуди го, той на работа денонощно е. Не, вика, знаеш как се е прегънал човека и спи. Ти Да, седнеш беше отзад? лежал. Аз ли? Да. Що? Айде седни отзад. Абсурд! Искам тя да ти да съм отпред. Не мога. Айде. Абе, лошо ми отиди ти. Айде, Ти алкохоли. отзад. Искам да... между другото, той е алкохол. Това е препарат за почистване на стъкла и не само, на всичко става. Това се разрежда 1:10 и го продаваме в нашия сайт. Автодончев.bg. Стигат за 10 литра вода и става брутално. За чистене на стъкла става невероятно. Заключено ли? Отворът. Айде, давай! Добро утро. Добро утро. Добро. Утро, мили деца. Добро утро. Как си, бе? Това няма да го държа. Ще го оставиш долу тогава. Дай да ни ти пречитам, дай да го оставя. Отзад на седалката не мога. Няма седалка. Дай, тук не ни пречи на нас, дай го. Потан да ви пречи. Ние сме на така възраст, че не се прекръщаме, не си държи бъде. A few moments later. Вече се намираме пред самия ретро музей. Тя ми е сърдита малко, защото Караше много гадно. спеше през цялото време и на събуждане е малко. Така, ретро музея се намира на етаж 1. Ние сме спряли на етаж 1,5 и нямам търпение да влезем вътре, да видите за какво става въпрос. Ето, това е касата. Тук ни посрещат хората, които си купуваме билет. И има разни колички, радиа, кастофони стари. Тук имаме чаши, които може да си ги купите и да ги подарите на ваш близък. Тук виждаме камиончета, лади, жигулита, дори тениски и вижте за какво става въпрос. Така, влизаме навътре. Това са магнитчета, които пак може да си ги купите. И долу има чаши с коли от ретро музея. И влизаме навътре. От тук се влиза. Айде, тук е офиса на шефа и започваме с прахове за пране, верута, печки. Те познати неща. Чайка. Това са всички скоростни топки за автомобилите. На москвича също имах такива топки. И тук минаваме на първия Варбург купе. Искам само да обърнете внимание, под всеки един автомобил огледалото отдолу. Всичко е абсолютно чисто. Много нарочно са сложени огледала, за да се вижда до каква съвършенство е реставриран Варбург. Ето тук се вижда по-добре. Аз имам такива коли. Да. Имам 7-8. От Балканчетата почти всичките ги имам. Дори има с старата цена. 140 лева струва. Къде е кариочката? Какво е това? Цигари малки. Съм бил в първи клас, сигурно. И сме си купили една кариочка. Я крием в туалетната въща, като е такъв боядър. В първи клас кариочка.
Вижте, Олю едно време, Швепс, Искър, Кока-кола, сок от ябълка, поне са били истински. Дай отидем да видим колите малко, а? Ако имаше този или този, с буферите или на брони? Този. С буферите пластмасовите. Тези двете се продават. Тази знам, че е на... Да, 1200 тая. Не, 1,3 с синия блок е. Здравейте, восъчните фигури насам ли са или? Добре, мерси. Така, влизаме към восъчните фигури. Тук сега ще бъде по-студено. Петър Слабаков. Калоян Чехов, Георги Георгиев, Емил Димитров. Този много ми е прилича на истински човек. Направо имам чувство, че ми заговори. Велко Кълев. Ами не бе на Коканова, много ми се прилича. И този ми е истински направо. Тодор Колев. Кой? Кой? Георги Георгиев. Актьор. Селянинска. Това е един от най-популярните български артисти. Селянина с колелото играеше. Цалев. Коста Цонев. Това са... Бойко, кога ще оправиш магистралата? Писна ми да пътувам 6 часа до Варна. Да ми пусти магистралата, защото не знам. Сега знаеш какви дупки минахме, объркахме пътя. Как е ухото, брат? Ухото как е? Така приключваме нашето посещение в ретромузея. Препоръчваш ли на хората да дойдат да видят? Препоръчвам, разбира се. Особено за младите, които не са виждали. Върнали си малко спомени. Време да връща към спомените. Да. Благодаря и довиждане. Довиждане. И на вас. Тръгваме към Шумен. Къде? Откъде като сме тръгнали? От София? Така ли? Да. Не? Не, чакай, вижда камерата в нас. Да, бе, ще гледам камера, дали се видим, бе. Колко пак та решетка нова ли е, бе? Ама емблемата някой е откраднал, бе. Ето, вече сме в Шумен и ако си търсите откъде да си купите масла, това е магазина на Чичо ми, Алпин. Той продава немски моторни масла, така че ако сте от Шумен и ви трябват масла, ето къде е. Сега отиваме надолу посока центъра, ще отидем в заведението на Леля. Тя прави сладолед и то е едно кафе точно на центъра. Сега като отидем ще ви покажем къде е и как се казва. После ще отидем горе на паметника, той от тук се вижда. Ще направим няколко кадъра и оттам. Надявам се да ви хареса. Зелено е и трябва да преминем. Така. Минахме. Горе има едно кръгово и на кръговото трябва да намерим някъде да паркираме. Днеска е събота, не знам дали ще има зона, ама ще видим. Тук работи братовчетка. Прави маникюри, ако имате нужда. Ето го заведението, където има сладоледче на самото кръгово на Шумен. Да, ще им направя там. Заведението се казва Бесто. Ние сме седнали тук. Сега ще си изберем сладолед, ето го заведението. Ето го кръговото на Шумен. Това е заведението. Може да дойдете да си хапнете. Правят много хубави пици, фрешове,
кът ми абсолютно всичко, което може да си хапнете в едно заведение. Препоръчвам силно, не че е на Лелемни. Ето е тази тераса външната, която продават само сладолед. Сладорино се казва. Ето вижте какви неща правят. На снимките не изглежда така колкото е вкусно, но е по-вкусно. Ето това са пиците. Има солен сладолед, много яко. Аре да си изберете сладолед. Еми избери го да е. Къде да го? Там има 3 витрини. Хапнахме сладолед при Леля Дори, сега отиваме до паметника с баба и дядо. Да им покажем, те не са ходили. Ох бе! След малко ще ти включим пак. Сме ли наляво? Наляво откъде пак? Хора под стрес съм заради Нончев. Сега вървим натам. По-силно говориш, защото нямаш микрофон, моето момиче. Ами сложи ми. И къде ти е? В джоба ти. Не е вярно. А къде? Ти каза, подготвил съм всичко, взел съм всичко, сега изведнъж няма. Как си? Аз съм? Да. Аз съм добре. Не си добре. Добре съм. Лъжеш. Сега като тръгнем ще стана добре. Нончев попита каква е логиката на този паметник. Може да пишете в коментарите и да изразите своето мнение. Колко бетон се е излял тук? Стотици тонове бетон. Ходихме до паметника. Сега си тръгваме към София. Ще се включим от пътя пак. Браво, браво! Решихме, понеже е последен ден на черешката, аз не пропускам черешката в Канчо. Ние. Да видиш победителя кой е. Да видя кой е победител, че ми е интересно. Интересно е кой какви оценки е дал. В момента се намираме... Къде се намираме? В Попово. Че дядо Е му каза един път, където обърках на пътя. Абе, нищо, айде! И сега ще отидем в Плевен. Ще вечеряме, ще изгледаме черешката. И тръгваме за София. Надявам се 11 часа живи и здрави да сме в София. За сега сме минали 642 км, средна скорост 83, 11,3 разход. Без емблема. Откраднаха емблемата, сърната я направиха на наденици, изядоха я. Може да си представите, после още един, че глоба 20 лева. Звъни телефон докато снимаме. Какво е глоба, бе? Докато снимаме звъни телефон. Спираме, след малко се включим. Хващаме вече от Бяла към Плевен. Минали сме точно 700 км, откакто сме тръгнали сутринта. Ето, 8 часа и 33 минути е бил запален джипа. И сега газ за Плевен да хванем черешката на торта. A few moments later. Вече сме горе, вечереме, ще пускаме черешката на тортата да гледаме. И аз казах на Добромира, че вече тя ще кара, аз няма да карам. И си отворихме по една биричка и дядото Емо. Бабо Емо, айде че те гледам. Здрави ли ви, здрави да сте. Айде ми здрави. Здрави. Ми това е. Оставаме баба ти Ема и дядо ти Емо и тръгваме за София. Часът е 9:15. 9:22. 9:23. Това трябва да се вижда. Това. Не трябва, това ще го гледате в семейство Нончеви. Не, това е най-важно. Айде. Много благодаря. Айде. Чао. Чао. Нончев, чао. Хиляди благодарности. За нищо. Много Как благодаря. за нищо бе? Ние продължаваме за София. По инерция щях да се кача да карам. Но уно жена ми напомни. Вика, къде теже? Копелен те мръсна, набиваме и направо се.
наречник няма такива думи. Електрически седалки. Електрок. Ще спрем някъде да заредим. Вече сме в нашата улица. Много и се спи, едва ме карала. Но аз бих шамари. 1, 2, 3. Събужда се, заспива, пак събужда се, заспива. 23,39. 12. Без 20. 961 км. Няма да зареждаме долу-горе малко повече от половината, защото бензиностанцията не работи и ми прави така. Няма да зареждаме, трябва да чакаме 15 минути, обаче ние нямаме търпение да стегнем по един душ от интернет и да си лягаме. Наистина сме много изморени, джипа се справи перфектно. Да. Почти 12 часа работа на мотора, откакто съм го запалил до сутринта и 1000 км. 10,7 ми свали разхода, тя като го кара, на мене ми дава 11,2. Той се свали още, ако беше да го занулим. Вие, кое куче си мислите, че ще отвори вратата? Е, това май черната котка. Не е вярно. Зеле мирише на зеле. Кисело. На букух ме мириш. Аз съм букук. Христо Боже, слуша. Направо последните километри след едно е така. Хет наркоманик бе. Е така. Що смееш? Не е ли така? Така е. Не си го причиняйте, не случайно камионите ги дават малко почивка. Добре, че тя да се сменяме. Отваря ли? Отварям да. Мари ли? Сега ще видим. Мари ли? Още няма никой. Как да няма Мари ли? Ето го. Няма. Ето го бе. Казах. Ей, Марине! Ей, Марине! Лилички, лиличките! Кайче! Кайче. Бягай! Паркирай пред гараж. Няма. Беше много як ден. И най-хубавото предстои. Лека нощ! Ако ви хареса този епизод, харесайте го. Изключително много благодаря на Ретро музей Варна. Щупи копчето на стъклото. За втори път. Не, просто се извади. Едно момче, между другото, ни даде копчета, обаче те не стават. И му изгубих данните на момчето, ако може да ме намери да ми пише в Инстаграм, защото забравих как се казва. Ето готово. Добре. Още нещо исках да ви кажа. Посетете Ретро музея, защото е едно незабравимо така изживяване. Заведете ваш близък, чичо, баба, дядо, всеки човек, който не го е посещавал. Много ти си спи, просто кажи чао, лека нощ. Чао, лека нощ.